Здравейте, приятели! Днес ще ви представя моята рецепта за бъркан лесен тутманик или мързеливата баница, както е известна от едно време. Аз лично много си я харесвам и много я предпочитам за семейна закуска събота и неделя. Приготвя се много бързо и лесно и докато се пече имате достатъчно време да си изпиете сутрешното кафе или чайче или да си прочетете дори книга. Започвам с продуктите. 400 грама кисело мляко, 1 чайна лъжица сода бикарбонат, 1 чайна лъжица сол, 3 яйца, половин чайна чаша олио, 350 грама сирене, 2 чайни чаши и 2 трети брашно, още малко олио, краве масло или свинска маса за намазване на тавичката. Първо се слага чайната лъжичка сода бикарбонат, нека да е малко с връхче, в кофичката кисело мляко. Разбърква се хубаво и се прехвърля в купата. Слагам чайна лъжичка сол към нея. Добавям 3 яйца, половин чайна чаша олио и разбърквам хубаво с лъжицата. Всичко се бърка с лъжица. След като уеднаквя сместа, добавям 350 грама натрошено сирене, като гледам да е доста на едри парченца, за да се усеща вътре в баницата. Разбърквам отново и добавям брашното. Тестото се получава лепкаво и меко, но в същото време, когато се смесят добре съставките, започва много лесно да се дели от купата. По това ще разпознаете. Ако не се дели от купата, просто добавете още малко брашно. Намаслявам си тавичка, в моя случай е 28 см. Днес конкретно съм използвала свинска маса, за да намажа, но може да го направите с олио или краве масло, каквото вие имате. Разпределям сместа в тавичката и пека на 180 градуса 40 минути. Единствената ми тайна е, че не слагам директно долу на дъното тавата, а я слагам на първото ниво на решетката, като най-отдолу имам застлано винаги на фурната си алуминиево фолио. Пека 40 минутки, след изваждането изчаквам още 10 да си отиде на нивата, разрязвам с остър нож и сервирам. Бон апетит!